Григорий Разпутин е роден на 9 януари 1869 г. в село Покровское, Тюменска област, Тоболска губерния, в семейството на кочияша Ефим Яковлевич Разпутин и Анна Василевна. Информацията за датата на раждане на Разпутин е изключително противоречива. Източници съобщават за различни дати на раждане между 1864 и 1872 година. Историкът Корнелий Фьодорович Силов в статия за Разпутин в Голяма съветска енциклопедия съобщава, че той е роден между 1864 и 1865 година. Самият Разпутин в зрелите си години не добавя яснота, съобщавайки противоречива информация за датата си на раждане. Според биографите, той бил склонен да преувеличава истинската си възраст, за да съответства по-точно на образа на стареца. През 1903 година започва първото му преследване от църквата. Тоболската консистория, институция под епископа за управление на епархията, получава съобщение от местния свещеник Пьотър Острумов, че Разпутин се държи странно с жените, които идват при него от самия Санкт-Петербург, за техните страсти, от които ги спасява в банята. В Покровско е изпратен следовател, но той не намира нищо съмнително и случаят е архивиран. На 1 ноември, вторник, 1905 година, в двореца Петерхов се състои първата лична среща на Разпутин с император Николай II. Това събитие е подчетено с вписване в дневника на императора. Препратките към Разпутин не свършва до тук. Разпутин придобива влияние върху императорското семейство и най-вече върху Александра Фьодоровна, като помага на сина и наследника на трона Алексей да се бори с хемофилията, болест, с която медицината е безсилна да се справи. По това време слуховете за харизматичния монах Разпутин вече са изминали целия път от Сибир до Санкт-Петербург, където той придобива репутацията на мъдър старец светец и лечител на духовни рани. Той е доведен в двореца от епископ Теофан, довереник на Николай II и Александра. И все пак, една среща не била достатъчна, за да спечели доверието. Разпутин се връща в Санкт-Петербург през юли 1906 година, като незабавно изпраща на царя телеграма, в която казва, че иска лично да му подари чудотворната икона на свети Симеон Верхотурски. Николай изпълнил молбата, като другата им среща заедно с децата на Николай се състояла на 13 октомври. Първоначално Разпутин не вижда Романови много често, общо 3 пъти за период от 2 години. С течение на времето обаче връзката им става по-силна. На няколко пъти сина на Николай, Алексей, чувства облегчение веднага, щом Разпутин се появи, и до 1907 година тези срещи стават редовни. Дълбоко набожната Александра Фьодоровна вярва, че Разпутин има чудотворни сили и го допуска в своя вътрешен кръг. Романови снабдяват Разпутин с апартамент в столицата и той става редовен посетител на Зимния дворец. Когато не е с Романови, Разпутин често участва в пиянски запои или се забавлява с ниско платени проститутки. Скоро намесата на Разпутин в лечението на Алексей сякаш дава положителен ефект. Но монахът бързо превръща това в фактор за повишаване на личното си благосъстояние. Той става чест гост на царското семейство и получава практически неограничен достъп до болния, който му позволява да манипулира както състоянието му, така и впечатленията на другите от промените в него. При всяка криза в здравето на престолонаследника, монахът спечелва все по-голямо влияние в руския двор. Стига се дори до положение срещите на царското семейство да зависят от самия него, особено след като той им внушава, че само присъствието му в столицата гарантира живота на принца. Разпутин започва да упражнява известно влияние върху Александра, особено след като царят напуска двореца, за да командва армията по време на Първата световна война. По време на редовните си обхождания на барове, сибирският проповедник открито се хвали, че царицата, тронът и руското правителство са в ръцете му. Слуховете за сексуална връзка между Александра и Разпутин
се влошават през 1912 година, когато едно от писмата й изтича в пресата. Целувам ръцете ти и полагам глава на благословените ти рамене. Всичко, което искам, е да спя. Да спя вечно на рамото ти, в прегръдката ти. Ситуацията става и по-лоша през септември 1915 година, когато царят заминава за фронтовата линия. Преди да замине, той моли Александра да управлява вътрешните работи в негово отсъствие. Това само по себе си било сериозна грешка. Родената в Германия кралица вече била мишена на вулгарни слухове за нелоялността си към Русия. Някои обвиняват Александра, че продава хранителните доставки на Петроград на германците чрез посредник. Други твърдят, че тя е държала радиопредавател под леглото си, за да комуникира с германския кайзер. Няма конкретни доказателства за предателството на Александра, но тя несъмнено е политически некомпетентна, омагьосана от Разпутин и е твърде склонна да приеме и приложи съветите му. Най-видимото въздействие на Разпутин върху правителството са честите му искания за смяна на министрите. В повечето случаи Разпутин прави това, за да спечели благоразположението на своите благодетели и партньори по пиене. Сибирският проповедник би предложил министерско уволнение или назначаване на царицата, което би насърчило съпруга й да го подкрепи. Понякога съветите на Разпутин дори се простират до правителствената политика и военната стратегия. Няколко примера могат да бъдат намерени в кореспонденцията на царицата до Николай, включително предложения за придвижване на войски и атаки на определени места. Това прави Разпутин много непопулярен сред военните командири, които вече ограничават собствените предложения на царя. Ефектите от това били очевидни. Между септември 1915 и февруари 1917 година Русия преминава през 4 министър-председателя, 3 военни министри и 5 вътрешни министри. Повечето били заменени по заповед на Разпутин. Този министерски скок дестабилизира и без това нестабилното и провалящо се правителство. Разпутин бил божи дар за социалистите и реформистите. Те сочат неговата политическа намеса и зловещи нощни дейности като ясно доказателство, че царизмът е прогнил из основи. Статии и карикатури изобразяват царя под магията на Разпутин или да танцува по негова музика. По-груби примери намекват за сексуална връзка между Разпутин и царицата. Ужасът от Разпутин бил особено силен в Думата – Руското събрание. Консервативните аристократи се страхуват, че лудият монах може да свали династията. Други се притеснявали, че намесата на Разпутин отслабва вече изпитващото затруднение правителство и подкопава военните усилия. Става ясно, че Разпутин трябва да бъде спрян. През ноември, около месец преди убийството, княз Феликс Феликсович Юсупов, граф Сумароков, руски аристократ от рода Юсупови, женен за принцеса Ирина Александровна, племеница на цар Николай II, се свързва с Мария Головина, негова дългогодишна приятелка, която също е близка с Разпутин. Той се оплаква, че има болки в гърдите, които лекарите не успяват да излекуват. Тя веднага му предлага да види Разпутин заради лечебните му сили, както Юсупов знаел, че ще направи. Головина уредила и двамата да се срещнат в апартамента й. Скълъпеното приятелство започва и Разпутин започва да нарича Юсупов с прякор Малкия. Разпутин и Юсупов се срещат няколко пъти през ноември и декември. Тъй като Юсупов е казал на Разпутин, че не иска семейството му да знае за приятелството им, е договорено Юсупов да влезе и излезе от апартамента на Разпутин през стълбище в задната част. Мнозина спекулират, че на тези сесии се е случило нещо повече от изцеление и че двамата са били сексуално ангажирани. В един момент Юсупов споменава, че съпругата му ще пристигне от Крим в средата на декември. Разпутин проявил интерес да се срещне с нея, затова уредили Разпутин да се срещне с Ирина малко след полунощ на 17 декември.
Договорено е също, че Юсупов ще вземе Разпутин и ще го остави. В продължение на няколко месеца Разпутин живее в страх. Пие повече от обикновенно и постоянно танцува на циганска музика, за да се опита да забрави ужаса си. Много пъти споменавал на хората, че ще бъде убит. Дали това е било истинско предчувствие или е чул слуховете, които циркулират из Санкт-Петербург, не е сигурно. Около полунощ на 16 декември Разпутин се преоблича в светло-синя риза, бродирана с синчец и сини кадифени панталони. Въпреки че се бил съгласил да не казва на никого къде отива онази нощ, той всъщност казва на няколко души, включително на дъщеря си Мария и Головина, същата, която го запознала с Юсупов. Към полунощ всички заговорници се срещат в двореца Юсупов в малка, но пишно обзаведена изба. Сладкиши и вино украсявали трапезата. Станислав Сергеевич Лазоверт, лекар на военния санитарен влак, слага гумени ръкавици и натрушава кристали калиев цианид на прах, познат като цианкалий, и поставя малко количество в сладкишите и малко количество в 2 чаши за вино. На външен вид калиевият цианид прилича на захарни кристали. Разтваря се добре във вода, но в алкохол се разтваря слабо. Оставили няколко сладкиши неотровени, за да може Юсупов да си вземе. След като всичко било готово, Юсупов и Лазоверт отиват да вземат Разпутин. Около 12:30 в полунощ посетител пристига в апартамента на Разпутин през задните стълби. Разпутин поздравява мъжа на вратата. Прислужницата все още била будна и гледала през кухненските завеси. По-късно тя казва, че е видяла малкия, Юсупов. Двамата мъже тръгнали с кола, управлявана от шофьор, който всъщност бил Лазоверт. Когато пристигнали в двореца, Юсупов завел Разпутин до страничния вход и надолу по стълбите към трапезарията в мазето. Когато Разпутин влиза в стаята, той чува шум и музика на горния етаж, а Юсупов обяснява, че Ирина е задържана от неочаквани гости, но скоро ще бъде долу. Другите заговорници изчакват докато Юсупов и Разпутин влязат в трапезарията, след което застават до стълбите водещи към нея, чакайки нещо да се случи. Всичко до този момент върви по план. Но това не продължава дълго. Докато уж чакал Ирина, Юсупов предложил на Разпутин един от отровените сладкиши. Разпутин отказва, заявявайки, че са твърде сладки. Разпутин не яде и не пие нищо. Юсупов започнал да се паникьосва и се качил горе, за да говори с другите заговорници. Когато Юсупов се върнал долу, Разпутин по някаква причина променил решението си и се съгласил да яде от сладкишите. След това започнали да пият вино. Въпреки че калиевият цианид трябвало да има незабавен ефект, нищо не се случва. Юсупов продължава да разговаря с Разпутин, чакайки нещо да се промени. Забелязвайки китара в ъгъла, Разпутин помолил Юсупов да свири за него. Времето тече, а Разпутин не показва никакви ефекти от отровата. Вече е около 2:30 сутринта и Юсупов се притеснява. Отново се извинил и се качил горе, за да поговори с другите заговорници. Отровата очевидно не действа. Юсупов взел пистолет и се върнал обратно долу. Разпутин гледал красив абеносов шкаф и не забелязва, че Юсупов се е върнал с пистолет зад гърба си. Юсупов вдигнал пистолета и стрелял. Другите заговорници се втурват надолу по стълбите, за да видят Разпутин да лежи на земята, а Юсупов да стои над него с пистолета. След няколко минути Разпутин потръпва и след това пада неподвижно. След като Разпутин бил мъртъв, заговорниците се качили горе, за да празнуват и да изчакат да стане по-късно, за да могат да изхвърлят тялото без свидетели. Около час по-късно Юсупов чувства необяснима нужда да отиде да погледне тялото. Връща се долу, разтърсва го. Няма реакция. Когато Юсупов започнал да се отдръпва, забелязал, че лявото око на Разпутин започва да се отваря. Бил още жив. Разпутин скача на крака и се втурва към Юсупов, хващайки раменете и врата му. Юсупов се мъчи да се освободи и накрая го прави. Той се втурва нагоре по стълбите, крещейки. Още е жив. Владимир Поришкевич, руски политик и монархист, се втурва надолу по стълбите, само за да открие, че Разпутин тича през двора. Започва да го преследва. Докато бяга, стреля с пистолета си, но пропуска. Стреля отново
И отново пропуска. Отново стреля. Този път куршумът поразява Разпутин в гърба. Разпутин спира, а Поришкевич стреля отново. Този път куршумът улучил Разпутин в главата. Разпутин пада. Главата му трепери, но се опитва да пълзи. Поришкевич вече го бил настигнал и го рита в главата. Тялото на Разпутин е донесено и поставено до стълбите, които водели към трапезарията в мазето. Юсупов грабва 2 килограмова гира и започва безразборно да удря Разпутин с нея. Било невероятно и шокиращо, но след като бил отровен, прострелян 3 пъти и пребит с гира, Разпутин все още бил жив. Вързали ръцете и краката му с въже и увили тялото му в тежък плат. Тъй като е почти зазоряване, заговорниците бързат да се отърват от тялото. Юсупов остава вкъщи, за да почисти. Останалите поставят тялото в колата и бързат към избраното от тях място. Вдигат Разпутин отстрани на моста, но забравят да го привържат с тежести. Заговорниците се разделят и тръгват по различни пътища, надявайки се, че са се измъкнали. Сутринта на 17 декември дъщерите на Разпутин се събуждат и откриват, че баща им не се е върнал от среднощната си среща с малкия. Племенницата на Разпутин, която също живеела при него, се обадила на Головина, за да каже, че Чичо и още не се е върнал. Головина се обадила на Юсупов, но и казали, че още спи. По-късно Юсупов връща телефонното обаждане, за да каже, че изобщо не е виждал Разпутин предишната вечер. Всички в дома на Разпутин знаят, че това е лъжа. Царицата била информирана и веднага започнало разследване. За полицията е ясно кои са убийците. Просто още няма тяло. На 19 декември полицията започва да търси тяло близо до големия Петровски мост на река Мала Яневка, близо до мястото, където предишния ден бил намерен кървав бутуш. Имало дупка в леда, но не можели да намерят тяло. Поглеждайки малко по-надолу по течението, те се натъкнали на труп, плаващ в друга дупка в леда. Когато го извадили, открили, че ръцете на Разпутин са замръзнали в вдигнато положение, което води до убеждението, че той все още е бил жив под водата и се опитал да развърже въжето около ръцете си. Тялото на Разпутин е откарано с кола в Академията по военна медицина, където е извършена аутопсия. Резултатите от аутопсията показват алкохол, но отрова не е намерена. 3 рани от куршуми. Първият куршум е влязъл в гърдите отляво, удряйки стомаха и черния дроб. Вторият куршум е влязъл в гърба отдясно, удряйки бъбреците. Третият куршум е влязъл в главата, удряйки мозъка. В белите дробове е открито малко количество вода. Тялото е погребано в катедралата Фьодоров в Царско село на 22 декември, като е извършено и малко погребение. Докато обвинените убийци са под домашен арест, много хора ги посещават и им пишат писма, в които ги поздравяват. Убийците се надяват на съдебен процес, защото това гарантира, че ще станат герои. Опитвайки се да предотврати точно това, царят спира разследването и нарежда да няма съдебен процес. Юсупов е заточен. Павлович е изпратен в Персия, за да се бие във войната. И двамата оцеляват след Руската революция от 1917 година и Първата световна война. Убийството на Разпутин има за цел да спаси царизма, но краят на царизма вече е надвиснал, може би дори е неизбежен. Въпреки че отношенията на Разпутин с царя и царицата отслабват монархията, смъртта на Разпутин идва твърде късно, за да се поправят щетите. Ако не друго, убийството на селянин от аристократи предопределя съдбата на руската монархия. В рамките на 3 месеца цар Николай абдикира, а около година по-късно, през 1917 година, цялото семейство Романови е убито.